искаш да останеш в тази по-забавната стилистика, стил, женския вариант на Даниел Петканов, или би се насочила към сериозните интервюта, например да вземеш интервюта на политици, на такива хора, които се занимават с, да речем, криминалистика и прочее. Някакви такива предавания. Сещаш се какво имам предвид? Разбирам те какво имаш предвид. Цанов, между другото, прави уникални подобен тип Би ли се насочила в такова нещо или тук си е твоето? Никога не бих казала никога, защото като кажеш, че нещо няма да го правиш, в повечето случаи се случва. Да, гледам те така изпод. Никой не казва никога, но за момента не бих се насочила в някаква такава сериозен тип журналистика, защото не се чувствам готова. Аз трябва да мога да правя проучвания адекватни, трябва да мога да кажа, ето това е информация, за която аз казвам, че съм сигурна, че я предавам на аудиторията и че няма да ги излъжа. Не бих... много големи топки трябва да имаш там. Ти имаш, аз мисля, че ти имаш. Имам са още стафитки. Трябва да пораснат малко, да станат така билски топки, тогава мисля, че ще се случат нещата. Добре, хубаво, че знаеш къде ти е силата и не искаш да я концентрираш на място, където не се сила.